Виж го какво прави. Толкова страшно куче. Не са скачали отворим. Грижа всичко са наема. Само ако не мъртъв. Сърдно нататъка, ела нататъка. Тодор, ела нататъка. Тодор! Ела нататъка. Борисов си... Синко фащат май, ха? Глей, Борисов се телепортирва в борчето. Телепорт след 3-2-1. То няма телепорти. Ко? Няма телепорти да се връща в бъдещето. Ами не знам, братовчетка ми блокира. Защо? Не знам, тя е хакер. Искам да видя Борисов. Ето го, ела, искам да ме забележи. Ела бе, Борисов. Повече ми харесваше с малко по-дълга коса и с дигнат бретон. Тошко, ела. Оставете го ти нещо, бе. Плешив помясал. Пес! Ади, бе. Ау. Помияр такъв. Колкото ще стейна. Дай, дай.